Здравейте, приятели! Аз съм шеф Виктор Ангелов, а днес ще ви приготвя любимата си рецепта за ризото. Естествено, трябва ни перфектния ориз. Ризо Скоти е най-добрата марка за целта. Лично аз предпочитам да готвя ризото с карнароли. Става по-кремообразно заради по-голямото количество нишесте в него. Първа стъпка. В зехтин задушаваме малко шалот. Шалотът трябва да остане прозрачен, не златист, прозрачен. Добавяме щипка сол. Следваща стъпка – прибавяме ориз. Важно е, докато готвите, трябва да си говорите с храната. Трябва да чувате как се готви. Вече запържихме и ориза, време е да добавим бяло вино. Оставяме минутка-две, докато се изпари алкохола и остане само аромата от виното. Започваме да добавяме горещ зеленчуков бульон. Готвим ризото при непрекъснато бъркане. В момента приготвяме база за ризото. Тази база се приготвя с зеленчуков бульон и е универсална. Става за всякакви видове ризото. Важно е да сготвим ориза на 50%. Вече имаме база ризото. Сега ще ви приготвя любимото ми ризото с морски дарове. Започваме с мидите. Зехтин, чесън, щипка сол, добавяме мидите, гасим с хубаво бяло вино и затваряме. След 5 минути са готови. Проверяваме мидите. О, да. Вече всички са отворени. Оставяме тенджерата с миди настрани и започваме с морските дарове. Загряваме касеролата на умерен огън. От обелките и главите на скаридите си приготвих хубав бульон. Той е важна основна съставка за ризото. Зехтин, чесън, кариди и калмари. Виждате тези красиви цветове, скаридите вече порозовяха. Готови сме да добавим щипка шафран. Наистина важен аромат, който лично аз винаги добавям към ризото или паста с морски дарове. Ядките от миди, както и една шепа хубави миди вонга. Време е да добавим и базата ориз. Смесваме добре продуктите в касеролата. От тук нататък остава само да добавиме от хубавия скариден бульон. Ризото се готви на бавен огън. Бавно, с чувство. Ризото ни е почти готово. Опитваме финално. О, да! Добавяме щедро количество масло. Малко пресни домати и магданоз. И накрая, но не на последно място, личният ми жокер. Лимонова кора. Слагаме мидата и сервираме ризото. Вуаля! Ризото с морски дарове от Ризо Скоти.